И здравейте, днес играем само четвърти епизод. Днес сме с BG Killer. Снимам. Добре. О, някакви дойдеха, аре. Аре, водима към това, нали? Де, какви са пречки? Аре, махите са. Бе. Много тъпи коли имат. Съжалявам, съм малко настинал. Опа. Развивай наляво. Те тука... Вие са пречки. Аз ще ги вкарам в това, в Чай, ти затвора. забравих кое е ляво дясно. Вкарай ги в затвора, по-дълго. Аз ги следя в момента. И тук взимам всичко на дрифт. Газ. Там след оградките пак наляво зави. Ху. Ого, къде отиде? Мамо, аз бърках пътя ли, бе? Върни се. Че аз вече не знам кое е ляво дясно. Ето. Топашни цепи. Мама му. Ето къде сега. Газ, дрифт, да. Той бърчетни като дойде, той е на 13 и ти казвам не мога да играе. Сигурно го няма сампа. Няма го. Еми. Той играе лигата. Първи път и аз бех така, не мога да оцеля пътя. Аз винаги съм. SIM и на диск GTI 4, обаче нещо иска дата 2, обаче, дата 3D, обаче тя е като е повредена и няма как да оправя. Какъв Windows си? Windows 7. Аз съм XP. Ти си XP. Ти си с компютър. Да. Аз съм с лаптоп. Много ми върши работа, но... Знаеш как... Човек, добре, че GTI San Andreas, човек... Знаеш какво ми прави? Значи, как си изтеглих в Need for Speed, човек, и само... Картинките ми бъгват, мишката ми бъгва, всичко. И така се ето, че ще ги удара лаптоп. В земята. О, не помъсай га. Тук дали ще го взема на дрифт? О, излезе ли? Пак и аз. Аз не съм. Да, човек съм нагоре. Ма ти няма как, защото не си спайдер. Готов са. Това правя. Чакай, стой. Айде, давай. Ще се тъпа до 3. Да, ще дам назад, че мога да чукна. Че ще ни го убяват после. Ти ще представи, беше сервер, който можеше да ни го убяват и такива работи. Кой сервер най-таки? Не знам то. България. Или един друг. Знаеш какво се прави в един друг? Скачаш като лук и като натиснеш, спеш и дадеш газ, човек. Да ти казвам. 1000 км или нещо съм дигал. Не повече, 10 000. В небето. И аз мога да дигна толкова, защото съм с хак. Ти си хакнал, аз. Пак. Ма то ако били са... То тук ако мога ги банват, ще банват яко. Може да банват. Значи... Те не трябва да фащат тук. Обаче на Ender да знаеш ли го сървъра в Майнкрафт? Не, аз Майнкрафт го не игра. Аз понякога съм... Много ми лаги. Аз сега в момента снимам с 30 FPS доволно. Там после завивай надясно. Надясно. Чай, че забравям кое е ляво дясно. Тука. Там, нали, към Еверест ще качваш. Да. Виж на мапа, той има... Няма да го взема. Каптяви черти път. Не можах да го взема. И сега жители ще го качваме. Да. Аре, качиш тук нагоре. Че го всичко го правя на дрифт. Кола е верно специално за дрифтове. То може да има и други за дрифтове, не знам. Аз само Елеги знам за дрифт. И аз. Карам на 2 гуми. Не! Дай! Са пак трябва да качвам. Аре, готов. Аз
така винаги. Ама чай, че можеше да се бъгне. Защото тогава аз играя някои GTI с модове и аз си ги слагам и си сложих един тир. Само викам да го изкачи и тя тук се бъгна ремаркето. Тук се бъгна ремаркето. Да, то винаги трябва да си в края, иначе ремаркето... Се бъгва. Да, трябва да кара по-в края. Че аз така дадох газ направо. Каква е тази скорост? Къде излъчвам аз? Не, ще скоча през мен. Ще кажеш нагоре, ама ще минаваме по дългия път. Аз спамнах. Галчин, как си карах? Само се преобърна. И чакай, аз чека кога са готови. Аре, давай. Опа. Дай. Дръж ръчно. Газ. Ще го изкача, няма страшно. Само ще дам назад и газ и готово. Ако искаш пак са готови. Не ми трябва готово. Пак, не, колата ми. Аз ще го изкача Готови така. са по-добре. Добре. Само да не стане бъг. Ще става много бъгове. Ще можеш ли да те по... ти си верно такъв. Така, не е проблеми. Ти нямаше, ма. Аз не съм. Трябва да си изтегля някой ден, хака. Дам линк след малко. Ако искаш. После като завършим клипа и ще ти дам. Хубаво. То ако имаш и хак, какво правиш? Всичко може да си спамваш. А минигън? Всичко. Мога да скочиш да летиш. Аз го знам летенето, фляй. Той тук може с летене, има смисъл в другия. Или тук не знам. Така не обичам, като се състезавам, човек. И да ги духам с дрифтове. Другия сървър има всичко, има дербита, има мини геймс и такива. И рейс. Готине? Той тук ги има тея. Да. Верно, че си ги има, ама аз не знам, нали, все пак. Боже. Всичко взимам човек на дрифт. Той ти го качваш от тук. Опа! Леко аз не бъгнеш някоя оградка. Че какви са... Тук, знаеш как го взех, бе? Това го взех тук. Така само направих и газ и го взех. То верно малко бъгово вървиш, ама това ти е от хак. Но те сега забива ли ти като снимаш? Не. Преди много как ми забиеше долу, нон-стоп. Сега си го направих с 30 фпс, че видях го за мундата и... ще преобърне, ела да е, грозниво. Готова съм изкачила Еверест, така че... Мама, ти не си. Ако искаш ми прати видеото по скайпа. Ще го правя, какво да го правя? Или вижда в ютуба, мога да ти дам линкът за моето. Слушайте един от най-известните радиостанции, да. Аз вече съм си спрял звука. Толкова бъгнах, трол. Заглушито! Кое? Шок. Да ме пуснеш, какво? Да го заглуша. Както искаш. Ма те тук как правят... Гледай го. Значи, щом си пусна хака и може си ги да си ги заглушавам, не знам, не разбрах много малко. Пак излизах. Не може, трябва да си админ. Да, верно, че трябваше. Как си ме шаф някой сервер да ме направят вип, човек. Пак мен ми бъгна. Влиза. Мен как ми бъгна, човек. Сам мога ти кажа просто. Спавам точно на път. Чачи как ми бъгна. Ето го прави се. Къде си сега? С това АФК. Че малко ми бъгна.
Прати ми видеото. Ще ти го прата. Скайпа. Та мисля за този епизод,